Имаме ясна визия, с ясни приоритети и стегната програма, която трябва да се изработи през следващата седмица, започвайки от понеделник. Заповядайте. Благодаря много на колегите от Продължаваме промяната. Ние потвърдихме нашата готовност да окажем подкрепа на мандатоносителя от Продължаваме промяната. Както винаги сме казвали, за нас е важно страната да се стабилизира, да бъде излъчено управление и това да стане с първия мандат, дотолкова доколкото Продължаваме промяната беше една политическа сила, която получи на изборите мандата за това да въплати желанието на българското общество за промяна, за крачка напред в реалност. И смятаме, че политически това продължава да бъде най-смисленото и най-здравото нещо, което може да се случи със страната. Считаме, че трябва всички да подходим отговорно и да предотвратим четвърти поредни избори в рамките на месеци, защото очевидно, че това може само да доведе до още повече конфронтация, още повече нахъсване и разделение в обществото и един следващ парламент, който да бъде още по-разделен, фрагментиран и неспособен да излъчи управление. Тъй, че сега е момента наистина да направим тази крачка и ние от Демократична България ще участваме в това с целият ресурс, който имаме, политически, парламентарен, експертен и така. Искам също така да повторя, че ние изказахме благодарност на премиера Петков за всичките усилия, защото това, което беше свършено през всички тези 6 месеца, трудно, с много затруднения, но дава една много добра основа и показва посоката, по която трябва да се продължи. От тази гледна точка обсъдихме няколко теми. Разбира се, първо програмата. И да, ние също споделяме оценката, че е изключително важно следващия кабинет да стъпи върху една много ясна програма, която да дава посока, да извежда приоритети и да дава база, на която през конкретни теми в парламента да се търсят национални съгласия. Ние имаме конкретни изводи от това, че на предишния етап заради различия в представата както ще се прави политики с някои от субектите, беше така, не можахме да изградим един добър процес на вземане на решение. И това доведе до постоянна нестабилност, така фактори на нестабилност и къси съединения в комуникацията и вземането на решение. Общо е мнението, че сега на база на този опит ние ще изградим една много по-добра конструкция и трябва да кажа, че съм удовлетворен от това, което обсъдихме като идеи. Ние винаги гледаме да сме радикални реалисти от Демократична България и от тази гледна точка смятаме, че оценяваме колко ще бъде трудно, но смятаме, че трябва енергично да се действа и се радваме, че така заявките, които чухме от мандатоносителя в тази насока са убедителни. В крайна сметка аз излизам от тази среща по-скоро с оптимизъм. И то оптимизъм на основа на това, че мисля, че всички трябва да разбираме, че тласкането на страната към избори е безотговорно и че ще бъде наказано от избирателите и че има ясни приоритети, ясни национални задачи и който не застане зад тях и отиде така на избори, ще бъде наказан. За мен това е най-важният залог, че в крайна сметка, колкото да е сложно, мандатоносителите и Асен Василев ще успеят. Конституционната реформа, избора на нов състав на инспектората към Висшия съдебен съвет и той такъв, който може да започне наистина да изчиства корупционните зависимости в магистратурата и парламентарна квота в Висшия съдебен съвет и то след като той бъде преструктуриран чрез промени в Конституцията. Всичко това са много важни приоритети, за които ние ще работим да се търси широко съгласие в парламента. Ние от Демократична България червени линии не сме чертали. Смятаме, че има национални задачи, трябва да се работи за тях и смятаме, че принципно, запазвайки онези ангажименти, които сме поели пред избирателите за промяна в българската политическа система, за борба с корупцията, по конкретни теми като Конституцията, преструктурирането на съдебната власт, излъчването на нови органи, това вече го говорихме, по необходимост конституционна ще трябва да се търсят съгласие, т.е. ще трябва да успеем да комбинираме промяната, отварянето на нова политическа страница с една
смислена диалогичност по национални теми и приоритети чрез прозрачност. Благодаря ви. Господин Василев, с кого продължавате разговори и кои хора ще са ви важни от тук нататък, освен двамата ви бивши партньори вече и настоящи пак? Продължаваме разговорите с депутатите от Има такъв народ, които се отделиха от партията утре след обяд. След това и, както казах, с всички депутати, които смятат, че са способни да вземат независимо решение. Какъв брой са за сега? Благодаря ви много. Извинявайте, още един въпрос. Казахте, че няма да обсъждате персонален състав, но може ли поне да знаем, ще промените ли структурата на този кабинет, ще се запази ли брой вицепремиери и защо как ще изглежда, ще има ли драстични промени? Структура и персонален състав не сме обсъждали все още. Като цяло за структурата, ако говорим, мисля, че е по-важно да свършим задачите, които хората очакват от нас, отколкото да влезем в някаква нова структурна реформа.